Здравейте, казвам се Кирил Димитров и завърших цялостната програма на Softoni Digital с професионален модул, Social Media Marketing Expert и вече 2 години откакто открих Softoni Digital, помагам на своите клиенти да развиват своето присъствие онлайн. През 2015 година за първ път чух за Softoni и това колко иновативна програма имат. Но тогава вече бях започнал да уча в друг университет, който не можа да ми даде това, от което имах нужда и всъщност се наложи да прекъсна. Загубих 7 години, в които можех да се развивам и това ме караше да се чувствам доста неудовлетворен. Но в последствие отново съдбата ме срещна с Softoni Digital, където последните 2 години бяха основополагащи и променящи за мен, защото аз успях най-накрая да изпълня своята мисия и да създавам работеща структура за хората и за себе си. Един ден, докато бях на работа, от която чувствах доста неудовлетворен, ми излезе една реклама на Softoni Digital, която ме приканваше да започна обучението си в дигиталния маркетинг с Marketing Basics курса. Реших да пробвам и много ми хареса, затова прецених, че ще продължа и в цялостната програма. Това, което най-много ме удовлетворяваше от цялото преживяване е, че всъщност само 2 месеца след обучението си, аз вече започнах да работя в сферата и постигах успешни резултати с клиентите, с които и до ден днешен работя. Моят съвет към всички бъдещи курсисти в Softoni Digital е да пробват нестандартните неща. След като минах през цялостната програма, се убедих, че това е бъдещето на образованието и смятам, че всеки един човек може да научи не само материала, но и много за себе си, минавайки през толкова иновативна програма. Ако се чудиш дали дигиталния маркетинг е твоето призвание и твоя път, не се чуди и се запиши за безплатния курс Marketing Basics.